Вие сте с Sky Gym, с мен Йоана. Днес ще натоварим предна и задна част на бедрата. Само че ще използваме нов метод. Тренировъчния метод супер серии. Преди да ви покажа днешните упражнения, ще започнем с кардиотренировка в рамките на 15 минути. Ще използваме за това или крос-тренажор, или пътека. Ваши избор. Тренировъчният метод супер серия е последователно трениране на две мускулни групи. Днешните базови две първи упражнения са разгъване и изгъване на бедрата. Изпълняваме в 3 серии по 12 повторения. Втората комбинация от упражнения в днешната тренировка е качване на пейка и навеждане тялото напред с диск. Изпълняваме тези две упражнения последователно в 3 серии по 12 повторения. Третата комбинация от упражнения за днес е напади напред и навеждане с лост. Изпълняваме това в 3 серии по 12 повторения. Както всяка тренировка, завършваме с упражнения за разтягане. Това ще направим на 2 стречинг уреда. Това ще ни направи по-гъвкави и ще ни възстанови след физическото натоварване. Това беше за днес от мен. Надявам се да съм била полезна. До скоро!